Чай сега, че не е много топло. Пак ли ще В комплект Чукуро смени. Сега едно клипче. Добре. Снимам. Че внимай сега там, защото... Да. Там има и крещи. Мале, какви са тези стълби? Леле, Райко, как ще седиш, не те знам. Якото ме обра всички ти... Полека, полека, полека. Той са стълбите, по които Красто слиза. А сега погледни нагоре. Не е страх. Това е Чукуро комплекса. Село Прилеп. Все едно, че си в Балкана. Кухнята пуши. Да, слизам. Не. Ама остави го до своето апарат сега. Може да слизаш. Ивчо. Макар че съм се кача нещо по-голяма водна парзалка в Турция, да? Ето тук нагоре какво представлява. Голям кебаб, по-дороги. По стълбици надолу. Само качването малко. Сам като се кача и викам на този на Турчина, дай дюшека с него съм се. И като видя, няма ни направо дюшека. И запозна. И в басейна. Много високо. Ето я стълбата нагоре вертикално. Нагоре е по-добре, ама надолу като долу малко. Да. Режа да отидем да оставим. Айде. Ние сме тук горе, нали? Ние къде сме? Да. Къде бяхме обърках с